Следващият ловец на мигове в едноименната ни поредица за художествена фотография е криминалист по професия и разказвач на пейзажни фотоприказки по душа. Ще ви срещнем с него в една нетипична зимна разходка и с емблематичните места на неговия град – Велико Търново, по време на която му отправяме фотопредизвикателство с повишена трудност. Задачата е снимай впечатляващ градски залез в невзрачен януарски ден, който изобщо не предполага наличието на такъв. И как се справи героят ни? Ще разберете само ако гледате епизод 6 от Ловци на мигове.